Здравейте, сега ще ви покажа басейна. Може да влезна, ако майка ми позволи. И да, миналия епизод, като ви показвах слушалките и фломастерите и тези, забравих да ви покажа едни моливи. Не съм ги видяла, на масата бяха. И ще ви ги покажа като си да на село. Сега ще ви покажа басейнът ми и ще попитам майка ми, както казах, че дали мога да влезна. Ще й се обадя по телефона и ще я питам, защото тя е на работа, аз съм сама вкъщи. И басейнът ми. Това е малък басейн, но не ми трябва по-голям. Просто няма смисъл от по-голям, защото аз нито плувам понякога, но малко. Нито това е само за релаксиране, т.е. да си легнете и да си почивате в басейна, в смисъл да не спите, но да се охладите и да станете, и да излезнете и да се изкъпите и това е. И ще попитам майка ми. Майка ми каза, че като се върне от работа ще влезнем двете с нея, така че да не влизам още от сега да се мокря, хем да се постопи малко водата. И няма от сега още. И сега може да направя някаква друга част на клипа. Сега ще си покрия басейната, но ще се опитам пред вас. Защото аз не мога да го покривам. Защото нещо стана с покривалката или нещо не ще да се покривам. Имам предвид, че само се плъзга и не ще да се покрива. Някакви подобни. И ако чуете едно пшиу, това е от покривало. Както казах, не мога да покривам. Вие виждате сами. Но го покрих все пак. Не на цяло, ама колкото можах. Но го покрих. И нека влезнем вътре. Сега ще ви покажа кученцето ми. Не знам дали съм клип, не си спомням. Не се разгледам клиповете. Райче! Ла! Ела, Рая! Не иска да идва от другата страна на басейна. Чакайте да оправя камерата. Хванах я. Моето пинчер. Че. Много е сладка. Според мен поне. И аз си викам грузотия. Не знам що. Това вече е пряко. Казва се Рая. Мисля, че чухте при малко като казах името й. И да, нека влезнем вътре. Менче ме засърби. Ще влезна вътре и ще видим какво ще правим. Да, това е дворът ми. Ще го оправяме. Няма да стои така. Предната градинка ще има райград. Тук, защото е много тревясало. Защото в задната градинка слагахме черни найлони, за да се махне тревата. Но тук не сме слагали и стана всичко в трева. Може да ви покажа хола. Там всички други стаи. Тук са щорите. Ето тук е вратата за навън. Там за други штори. Диванът имаме парно. Тук имаме китки. Имаме цветя. И тук е бар пода. Ще ви кажа моите моливи. И тук
И пастели са също. И тук. Това са всичко мои моливи. Да. Това е набързо показано. Тук ми е компютъра. От него има разни неща. Малко една сфера свърлена. Но ще се оправя. Да тръгнем към коридора. Момент само. Там имаме цветя. Край на коридора. Момент ще ме залази една мравка на кръка. Тук щеше да има гардероб на мястото на това. Тук има будили. Но там е туалетната. Малко е тъмничко, но дигаме, паляме шторите, за да може. Да, дето ви показах коридора и среща на туалетната и спалнята. Според мен е хубава спалничка, защото има светло-лилав цвят, а това е доста хубав цвят, за да заспиш, лек цвят, не е някакъв черен силен. И белият цвят е най-хубав. Тук има стари стаи. Доста стари стаи. Стари са, но като ги купим, ще само и 2 стаи ще имам. И това ще покажа и кухнята. Там е по принципно един бежев диван, ето, но се разтяга и тук беше баща ми. Сега спи в поне 2 стаи там, защото е най-хладничко, които ви казах, че ще ги купим. Тук е масата, една лимонче е там, има захар. Масата, леглото, нека се обърнем. Тук е печката, мивката, шкафове, още шкафове, хладилника. И долу е хълкът, който съм нарисувала. Тук имаме разни залепени неща, малко се знам. Ето, микроволновата, горе има шкаф и пак леглото. И да, това беше моята къща. И басейна. И кучето. Не знам, може да не кръстя този епизод. Но няма да има име сигурно, но вие ще го изгледате сигурно. Някой от вас. Който го гледа в момента, значи съм казала правилно. Какво да го да кажа? Искам да ми напишете някакви въпроси долу в коментарите и ще направя един клип за въпроси и отговори или въпроси и предизвикателства и отговори и нещо е такова. И какво друго да кажа? Моля да напишете. Искам да направя един такъв клип, така че много се моля някой да напише, ако не 2-3 коментара, дори да са коментари, или пък някакви въпроси, предизвикателства. Ще избера, ако има доста, ще избера най-хубавите. Ако има 1-2, ще избера и двата. Опс, не падна леко. Ще избера и двата. И някакво предизвикателство или въпрос, което не искам да отговоря или не искам да направя. Няма сигурно да го направя. Примерно да
си слагам сол и лед на ръката. Няма да го направя, така че най-добре не пишете такова нещо. Или пък да ям канела, няма да го направя. Или пък да отговарям на някакви лични въпроси, пак няма да го направя. Примерно, къде живееш? И нещо е такова. Или примерно, какво да видим? Или примерно извикай, обичам аз през тераста, нямам тераса. Така че, който пише през терасата, нямам тераса. Защото съм вкъща. И няма да го извикам. Не само защото нямам тераса, но защото не искам да ме чуват всички тук в махлата ме познават. Така че не искам да ме чуват как викам аз обичам азик. Те ще ми разпознаят гласа. Извинете, защото няма друго момиче в махлата. Мама, тя е на 17 години и няма да е нейния глас. Тя говори различно от мен. И няма да го направя, както казах. Но ако ми дадете някаква идея за клип, примерно сутрешна рутина на кучето ти, твоята сутрешна рутина, вечерна рутина, нещо такова, ще го направя. Може и някакви предизвикателства да ми дадете, примерно изяж сол и захар, примерно. Такива може да ги направя. Може да направя клип с Godcock, сигурно го знаете кой е. Ако произнасям грешно това името ти, съжалявам, но ние сме съседи и ако ни борим братовчедите, сме най-добри приятели. Мисля, не знам той как мисли, но аз мисля така. И може да снимаме двамата клип. Няма да му казвам името, защото той не иска да му знаете името. Макар че бяхме си писали едни коментари в моя клип за 5 так. И му казах там името, но може и да го изтрия. И няма да го казвам, сигурно никой не е чел тези коментари, така че... И... какво друго да ви кажа? Няма какво друго да ви кажа. Това ще бъде за този клип. Дано да ви е харесал. Ако не ви е харесал, дайте палец нагоре. Ако ви е харесал също, дайте палец нагоре. И двата случая. Както казах, това ще бъде за този епизод. Чао, чао!